Здравейте! Разбира се, това е само ориентировъчно видео, но ако цикъла ви е по-малко от 28 дни и нямате диагноза ендометриоза, то имате по-скоро естрогенова доминантност и трябва да подпомогнете вашия черен дроб. Той е като филтърна система на целия организъм, така че вкарайте повече броколи, карфиол, зеленчуци, зелени зеленчуци. Ако пък цикълът ви е някъде на 35, даже може и повече дни, нямате диагноза поликистозни яйчници, то имате по-скоро проблем с прогестерона. Засилете след 15-я ден магнезия си и вижте какво се случва с тялото, дали ви е помогнало и разбира се, консултирайте се с лекар и си направете клинични изследвания.